Трето място за хореографска разработка. Танцов клуб Рипника, град София. Второ място за автентични хора. Клуб за хора и народни танци към Лесотехнически университет град София. Второ място за хореографска разработка. Формация Върбица, село Попинци. И така, първо място за автентично хоро. Фолклорен клуб Танец, град София. И в България пише България. И последно за сезона. Първо място за хореографска разработка. Танцов клуб Кайлъка, град Плевен. Браво, аплодисменти! Браво! Честито на победителите! Благодаря на всички изпълнители и благодаря на организаторите, благодаря на колегите за воденето и до нови срещи. Допълнителна информация за втория Балкански фолклорен фестивал може